Днес Светата църква празнува 50-ница. Българският патриарх и софийски митрополит Даниил ще наблюдава ритуала Розобер. По-късно ще отправи приветствие към жителите и гостите на града. В 12 часа ще започнат поредни протести под наслов «Битката за българския лев продължава». Иска се и оставката на правителството. В София митингът ще се проведе пред Народното събрание. В останалите градове на същите места, като на 31 май, информират организаторите от инициативен комитет, подкрепен от партия Възраждане. Изпити по английски език и по физика за кандидат-студенти ще се проведат в Софийски университет Свети Климент Охридски. В Мадрид ще се проведе протестна демонстрация, свикана от Народната партия срещу правителството на премиера Педро Санчес. Паралелно в испанската столица ще завърши третият икономически форум, в който участват някои от най-влиятелните хора в света. В Италия днес и утре ще се проведат 5 референдума, 4 за трудовото законодателство и 1 за начина на придобиване на гражданство. За времето днес Ралена Илиева. Днес ще е слънчево и горещо. В сутрешните часове на отделни места в равнинните райони ще се образува краткотрайна мъгла. След обяд главно над планините ще се развива купеста облачност и на отделни места там ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен вятър от изток и югоизток. Максималните температури ще бъдат между 32 и 37 градуса, в София около 32 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Чухте новини по Българското национално радио, представени от Григорий Недялков. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на binar.bg. Хоризонт. Рано в неделя.